Казвам се Димитър Иванов Недялков. Работил съм дълги години лекарска практика. Билковата комбинация Демир-Бозан извършва основно пречистване на кръвта от холестерол, кръвна захар, шлаки и други вредни натрупвания. Друго от полезните свойства на Демир-Бозан е пълното пречистване на организма от токсини, паразити и твърди образования в храносмилателната система, водещи до подуване на корема, разширен стомах и черва. В дългогодишната си кариера на лекар аз съм имал десетки хиляди случаи на пациенти с симптоматика, породена именно от такива зловредни натрупвания. Преди време разбрах за билковата комбинация Демир-Бозан и от мои колеги, които го препоръчват на своите пациенти и на приятелите си за изчистване на организма. За хората с повишен холестерол Демир-Бозан има много добри свойства. Той намалява нивата на вредния холестерол, на триглицеридите, разширяват се кръвоносните съдове, нормализира се кръвното налягане и вече няма нужда да се взимат по една шепа лекарства. Нормализирането на кръвната захар също е много важно, за да се чувстват хората в кондиция. Това също се постига с билковата комбинация Демир-Бозан, като с редовната употреба се постига ефекта човек да се чувства здрав и енергичен. И най-важното, пиенето на Демир-Бозан ще направи излишни досадните диети, които трябва да се спазват за ограничаване на вредните вещества в организма. Ще можете спокойно да ядете вкусни животински храни, без това да води до натрупване на отрови в тялото ви.